in a bank machine. Play that motherfucking gangster shit. Shoot these motherfuckers, save your soul. Rap like everybody lose control. I said put that money in a bank machine. Play that motherfucking gangster shit. Shoot these motherfuckers, save your soul. Rap like everybody lose control. Лекал братишка, лекал братанчик. Я захожу на студию и начинаю панчик. Покурю мой джей. А это дела. 93-94 година ученик в средното образование в Тоха, публикува обществено хранение. На 15-16 години аз се занимавах много с музика, обичах всякаква музика, но повече бях наблегнал на рап музиката, може би всички знаете в България. Тъй като по това време беше процъфтяваща с Мишо Шамара, с тази като House of N, Cypress Hill, The Wife Crew, ICT, IC Cube, Public Enemy. И моят път към Бога беше много труден, тъй като аз се занимавах с рап, с брейк, обичах много да ходя по дискотеки, по живот. 94-та година моят живот се промени напълно, когато отидах на дискотека в казиното и там на една от любимите ми песни на House of N, Jump Around, стана, както се казва на нашему, едно голямо меле, голям бой между две групи, пак които слушат рап. Аз също бях в тази група и от тази случка аз коренно промених своя живот. Тоест, започнах да се интересувам от свещеното писание, започнах да се интересувам от посетилци, хорих на църква. Извинявай, отец Иване, кое точно в това събитие, в този, така да се каже, побой ти е накарало да се обърнеш към Бога? Еми, в този момент аз видях, че просто смисъла не е в да се направиш кой си, къв си, за какво се бориш. Не е смисъл в боя, не е смисъл и в самата музика. Търсих пътя и Господ ми откри този път, чрез записването ми в Шуменски университет, специално с богословие. 2002 завърших, а при това 98 започна моето развитие. Искам да спомена, нали, и за Света Екатерина, която ми помагала в продължение на 5 години, като съм бил студент. Винаги с нейната молитва преди изписа се явявал. Мога да споделя, че тя е велика светица, която помага на всички, които се молят на нея. Накратко мога да кажа, че тя е била богата вдовица и живяла в Александрия и е помагала на много студенти, богослови. И до края на моето развитие, на моето богословие, тя ми помага много. А по време на следването в университета, кои дисциплини, така са ви били любими? И защо? Еми, любимите ми дисциплини в университета, като започна от първи курс, агеологията, науката за светиите, патрологията, догматиката, апологетиката, християнската етика. Но... Какво изучава тия науки, тия дисциплини? Агеологията и патрологията се занимава с науката за светиите, като патрологията по-точно се занимава с самите съчинения на светиите. С техните творения. С техните творения, да. Догматиката е точното изложение на нашата православна вяра, както е писал и Йоан Дамаскин в 7 век. Апологетиката е в защита на вярата и също такъв любим предмет ми е бил нехристиянските и инославни изповедания. Нехристиянските религиозни учения изучават религиите през средновековието, а инославни изповедания се занимава с сектите и католиците и протестантите. Тия, които са отстъпили от едната света съборна апостолска църква в 1054 година. Да. След великата схизма, отделянето на западната римокатолическа църква от апостолската църква. Да, точно така, от апостолската църква. И
Искам да кажа също така, 2002 година завърших успешно на 3 юли моето богословско образование и съм благодарен на Бог, че ми даде тази възможност да завърша богословие. Оттам аз разбрах кой е моят път, пътя към Бог.